Не се показваш. Засти! Сега ще играем Pickaxe. Има нов апдейт ли бе? Да, май. Да. Сега ще играем Pickaxe. Моята приятелка Димана също. Моята приятелка, тя не се казва Дима, тайно име. Моята приятелка не знае как се играе Pickaxe и сега ще я науча. Ето виж. Ето можеш да излетиш от космоса. Отивай към млякото! И падни към водата. Ето. От водата сме. Мозкото да какво да се изпълни. Майка ми е играла тази игра. Вики е играла тази игра. Засти робот Джо. Засти робот Джо. Паднах. Кога си говорих с робот Джо. Качвай се ме. Какво на човече? Например, човече. Добре. Къде е твоята къща? Моята къща. Стъпай. Сега ще я апгрейднем и ще я направим и по-яка. Така ли? Да. Трябва само да бъде 100 джама. Каква ти от тук? Това казва ли? Да, тъп. Имам няколко си лева. Да. Искаш да се бидеме още? Да? За този замък. Да. Добре. Ще играем мини-игри, защото мини-игри ти дава парички. Много ли? Да, и кутик. Петрон, добре, ще опитаме тая игра. Окей? Като Crazy Run, ама обаче Петрон. Не, хора влизат. Нямам живот. Значи, те ще ми изберат някакво животно. Давай! Скачай, бе! Скачай! Казах скачай! Не! Изтърчи. Не! Зави се умайната си. Ай! Аз много се бавя в тази игра. Ама ще ми дава още пари. Айде, качвай се, бе! Маймуно френско. Какво ти е животното? Някаква жаба. Не жаба, някакъв телсън. Ще плува. Аз много се бавя. Качай! Тихо, бе! Никой не беше. Никой не беше. Добре. 3 звезди. Окей. 3 звезди. 450 долара. Да. 10 картички. Yes. Не искам да рейтвам. Не сега. Аз на кое място съм? Аз съм на 11. Уи! Поне не си на последното. Да. Поне. Сега ще ходя на плейзоната. Сега ще ходя на плейзоната, защото
Флаша има много забавни игри. Окей. Ето виж. XD Champion. Fashion Star. Там може да се обличаш. И... Тая игра, не знам това е. Pet Parade. Там е да броиш колко животни има. А XD Champions има някакви мини игри, които трябва да ги минеш. Искаш това? Добре, айде. След това е Pet Parade. Да броим колко животни има. И след това е Fashion Star, където се обличаш в тема. Което е като Destiny Press. Като Destiny Press. Ако не знаете какво е Destiny Press е някаква игра, в която се обличаш в темата и трябва да си напълни и не знам. Той иска да ни убие. Метеорит! Метеорит! Махай се, моля ти се, махай се, махай! Бей от тука, моля те, бегай! Бегай! Не! Е трудно. Да! Не! Махайте се, бе! Не, бе! Махайте се! Да! Махайте се! Марш! Махай се, моля! Ей, победих! Аз мислих, че загубих. Следващата игра – пица. Не. Вземи си бързо едно. Подслабя. Аз два с тези. А, да, мами. Ей! Без да падаш, окей? Там има много пици. Пица! Иш, чу, тихо! Никой не беше. 8, 7, 6. Загубих. Махайте се. Ама колко долара ще спечелим поне? Не толкова лошо. Така ли? Какво стана? Ето там има много неща. Ай! Парички, диаманти и някаква буза. Паричките ни трябва, благодаря. И диамантите също. Благодаря. Да си запазиме неща. Трябва да продължим да играем. На тази игра. Като Flappy Bird. Falcon XD. Може да си смениш скина. Какво е? Може да си смениш скина. Ето. По-добре е жълто. Жълто. Да. Жълто си хубаво. Няма батерия. Добре, ще се видиме по-късно. Айде! Ще се видим по-късно. Чао!